Материалът, който ще видите, е подготвен от ArDesBG, IT онлайн магазин. Това е видеоревю на T689 от Coolspree, един GSM апарат, способен да работи с две SIM карти едновременно, независимо дали са от един оператор или от два различни. Под 2,6 инчовия дисплей се намират бутоните за управление с двете слушалки за двете SIM карти. Като цяло, телефонът е доста компактен и малък. Отляво са бутоните за увеличаване на звука, а отдясно стилусът, конектора за зареждане, бутонът за камерата, както и слота за картата. На гърба на телефона се намира обектива на 1,3 мегапикселовата камера, огледалцето, както и двата високоговорителя. Стилусът се намира в ъгъла на дясната част и в разгънато състояние с дължина 67 мм. Слотът за microSD картата, както и конектора за зареждане са защитени от гумени капачета, които предпазват от замърсяване. Но нека пристъпим с представянето на софтуерната част на телефона и неговото меню. Включваме и вече поставените SIM карти се разпознават една след друга, изписвайки името или кода на мобилния оператор. В случая те са на MTEL, който преди години носеше името Cintron. На дисплея се изобразява отделен обхват за двете, което е много интересен начин да сравните нивото на покритието между два оператора. Главното меню е от 4 икони, подредени в 4 таба, а това е интерфейсът на аудиоплеера, който има възможност да контролира силата на звука, следваща песен, предишна песен, плей и пауза. По подобен начин изглежда и видеоплеера, който има възможност да се гледа по този начин, както и на цял екран, използвайки пълната големина на 2,6 инчовия дисплей. При включване на камерата на дисплея се изобразява информация за текущата резолюция, избраното качество, баланса на бялото, както и няколко други. Имате възможност да вкарвате допълнително ефекти, както и да снимате с предварително избрани рамки. Избирате от няколко резолюции на снимане, от 160 на 120 до максималните 1280 на 960, както и няколко настройки за качеството, от ниско до високо. Също толкова лесен и интуитивен е интерфейсът на видеорекордера, който показва няколко параметра, един от които е и времето, което сте записвали до момента. Нека разгледаме по-подробно телефонната книга. Това е нейното меню, като имате опция да запишете до 1000 контакта на самия телефон, както и на двете SIM карти по 250. Към всеки контакт имате опция да добавите няколко номера, имейл, снимка с големина не повече от 20 кБ, както и тон на звънене. T268 поддържа текстови и мултимедийни съобщения, като можете да съхраните до 120 SMS, а за мултимедийните съобщения разполагате с малко над 700 кБ. Въвеждането на текст става чрез виртуална клавиатура или по още по-интересен начин, чрез директно писане върху самия дисплей. Органайзерът се състои от следните приложения. Това е календара.
алармата с възможност за повторение през дните от седмицата, за през свободното време разполагате с две игри, които, въпреки че изглеждат различно, се играят по почти идентичен начин. Посредством темите може да смените цветовете, като имате възможност да избирате от оранжева, синя и сива. Апаратът е едва с няколко килобайта вътрешна памет, като за съхранение на файлове разчитате на microSD картата. Комплекта има 256 мегабайта, които са достатъчни за първоначално ползване. Това са профилите, шорткътите, меню с настройки, мултимедийно меню, екстрик, калкулатор, конвертор на валута и единици. И отново сме в главното меню, като интересното е, че може директно да управлявате с пръст, понеже иконите са големи, докато не стигнете до тук, където ще ви се наложи използването на стилуса.